Камера работи. Васко, ти си. Юмер, проба. Сега има хубав. Сигурно, защото съм малко по-високо. Сега, ето така, виж там още, ако трябва, и завиваш надясно вече. Така леко надясно. Аз ще ти кажа кога, аз те виждам. Дай малко напред, дигни коланите, готов за излитане. Готов, Юмер? Напред мини малко. Мини малко напред. Да не те изпревари крилото, разбираш? Айде, давай, ти си. Давай, излитай. Давай, сега е хубаво. Смело. Давай. Тегли. Леко дясно управление. Тичай, ляво управление. Ляво, тичай. Дясно управление, малко дясно. Така, карай по Васко. Ръцете горе, дясно управление. Завивай надясно, Юмер. Завивай надясно. След вдигането спри крилото да не се гмурне. Така. Давай по Васко. Карай право по Васко. Супер се справяш. Искам да следваш. Аз съм зад тебе, сега ще те настигна, искам да караш по Васко, всичко е супер. Завой наляво на 180 градуса прави. Наляво завивай, да те видя как завиваш наляво сега. Давай ляво, още ляво. Хубав ляв завой искам да направиш, да останеш над черния път. Сега мини малко напред, още един завой на 360 наляво, почваш да кацаш от началото на пътя, от тая сграда и пускаш успоредно на пътя напред. Като завиеш ме гледай, аз ще кацна и искам по същия начин да минеш и ти.
надясно, пак наляво, пак надясно, да дойдеш е тук да кацнеш. Това ти е посоката, карай така. Юмер, браво! Много добре! Събери крилото на розичка без да го откачаш и се премести на чистата трева на окосеното. Не можах да стигна до вас. Не е била целта да стигаш до нас, а да кацнеш безопасно. Супер, се справи перфектно. Събери го на розичка и се премести 20 метра по-нагоре окосено. Малко не ми достигна да дойда до окосеното. Нищо. Полет от много високо. И аз те поздравявам. Чакай да се види шута. Това е, врач. Ето това е вече летенето. Перфектно се справи. Иначе на места е ни ситни разклащания като в самолет. Да. Това са леки термики вече. Ама горе гледай, вече си има база, облаци. Браво на тебе. Само можеш да се обадиш на жена ти вече.